Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Десислав Манолов повдига една много интересна тема, след като е изгледал епизодите в Netflix, и тази тема е свързана с начина, по който се ангажират пилотите в Формула 1, тъй като опитни пилоти като Дани Рикардо, Хюлкенберг, Чеко Перес не могат да намерят места в топ отборите. В същото време млади пилоти, но отгледани от школите на отделните отбори, бързо намират места, титулярни места дори в топ екипите. Въпросът е свързан с това по какъв начин и кои отбори имат школи в Формула 1, Ферари, Макларен, Ред Бул, Мерцедес, и също така какви са обвързаностите в споразуменията, които младите пилоти имат с големите екипи, начина по който след това се развива кариерата им. Значи, много е интересна цялата тема с ангажирането на млади пилоти в Формула 1. Интересен факт е този, че тази година първите трима във Формула 2 през миналия сезон получиха места във Формула 1, нещо, което не се беше случвало доста отдавна. А иначе, темата за школите, за изграждане на млади пилоти към големите отбори е интересна с това, че в тези школи попадат доста голям кръг пилоти. Не всички от тях обаче продължават своето развитие в Формула 1 и не всеки един от тях получава шанс след това да влезе в някой от титулярните отбори. Просто до някъде всичко това е въпрос на шанс, защото има моменти, както е тази година, в която са се открили доста нови позиции, примерно в екипа на Торо Росо, тъй като Пьер Гасли, примерно, премина директно в Red Bull до Макс Верстапен, тъй като пък Дани Рикардо след 10 години работа с Red Bull отиде в Рено. Така че до някъде много зависи от конкретната конюнктура, ангажирането или не ангажирането на един млад пилот в титулярния екип. Що се отнася примерно до Шарл Люклер, той демонстрира наистина изключителен талант миналата година и предвид много силните връзки, които има и той самия, и неговия менеджер Никола Тот с Ферари, и с начина, по който работи през последните години този пилот от Монако, също получи този шанс да попадне в отбора на Ферари. В същото време обаче пилоти от други школи, какъвто е случая примерно с Естебан Окон, изпаднаха извън борда, но нямаше и как Естебан, примерно, да получи някакво титулярно място в Мерцедес, тъй като той е част от програмата на Мерцедес, защото там и двете места са блокирани и имаше вече предподписан договор и от страна на Валтери Ботас, и от страна на Льюис Хамилтън, но с своя ангажимент към него, какъвто ангажимент, примерно, Мерцедес има и към Джордж Ръсъл, те се опитваха да намерят места за тях и в случая с Ръсъл намериха в отбора на Уилямс, с които пък работят като доставчик на двигатели. Има много специфични клаузи във всеки един от тези контракти. Не можем да обобщим нито тяхната продължителност като така някаква база, на която да ги разглеждаме тези договори, нито заплащането на пилотите, което обикновено така можем да кажем, че рамките на половин милион долара, около 500 хиляди долара взимат пилоти, които са част от програмата на някои от големите отбори, тогава, когато бъдат ангажирани в друг екип. Има, разбира се, и варианти, при които един отбор откупува правата да използва друг състезател или просто ги получава. Така беше с Карлос Сайнц. Карлос Сайнц беше преотстъпен от Red Bull, чийто пилот, в чиято програма беше той в продължение на години, първо на Рено, а сега на Макларен. И фактически неговите отношения с Red Bull, независимо че е част от тяхната програма, бяха прекратени. Но има значение кой слага точка на тези отношения. Дали се плаща някаква неустойка, тъй като отборите, които подпомагат развитието на един пилот през годините, всъщност инвестират много сериозни суми в неговото развитие като състезател. Когато правих интервю с Естебан Окон, той ми разказа подробно
начина по който е финансирал кариерата си, как семейството му трябва да продаде и дома им и така нататък, но за следващите етапи вече парите стават изключително големи и естествено само подкрепата на Мерцедес е била в състояние да му осигури достатъчен финансов ресурс, за да продължи. Тъй, че всеки пилот, млад пилот, се опитва по един или по друг начин да влезе в тези програми, а вече по какъв начин се договаря с големия производител или с Red Bull, зависи от него самия. Имам наистина много интересни, куриозни ситуации, просто защото, да речем, един Алекс Албон, който сега е в Торо Росо, фактически отпадна в един момент от програмата на Торо Росо, но те си върнаха интереса към него, откупиха го дори от Nissan, от Idams, Renault, които станаха и дам с Нисан във Формула Е, само и само да могат да го привлекат обратно във Формула 1. Така че всеки се стреми към подобна програма и вече самото оформяне на договор е въпрос на конкретна договорка. А дали големите отбори пренебрегват по-опитни пилоти за сметка на по-младите, в някаква степен да, защото примерно един Нико Хюлкенберг в очите на голяма част от екипите, от шефовете на екипи в Формула 1 не е достатъчно агресивен. Те смятат, че той е много бърз, много постоянен, много добър пилот, какъвто беше случай с Ник Хайтфелд. Пилот, който винаги може да ти донесе точки, но не може да ти донесе победа. Сега, дали това ще бъде опровергано, предстои да видим. И вече зависи дори от състоянието на отбора. За Рено, примерно, Нико Хюлкенберг в последните няколко години беше перфектният избор, защото той е пилот, който е стабилен, развива колата, с много опит, добър пилот, от каквато и гледна точка да го погледнем, но вече те се нуждаят от качвания на подиума, нуждаят се от победи. И тогава, когато се отвори опцията да вземат Даниел от Red Bull, веднага го направих. Така че трудно е да кажем дали избора е свързан единствено и само с качествата на пилота, до някъде са важни финансовите параметри, защото един млад пилот, както стана дума, можем да бъде ангажиран за половин милион. В същото време един Серхио Перес, примерно, може да бъде ангажиран за минимум 5 милиона, което в бюджета на един отбор като Уилямс има значение. Много са факторите, които влияят за този избор, но е факт също така и така, състоянието на нещата в момента е такова, че има много таланти, много добри пилоти, които по един и по друг начин намират шанс в спорта, което според мен е една добра новина. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.